Така, ще ви покажа един TV Box, модел TX6. TV Box върви с пакет TV Box дистанционно. Поне аз съм поръчал такъв. Тази версия на TV Box е с 32 ГБ памет и 4 ГБ RAM. Свързва се с HDMI кабел, който е включен в комплекта. В комплекта има и зарядно, адаптер по-точно. Така, в момента съм го свързвал. Мога да ви покажа. Системата е в Android 9. Може да боравите с дистанционното, което има опция да стане, да се включи като мишка. Може да видите ето тук долу вляво. Насочвам го, ето, кликвам към това. И сега с бутоните наляво и надясно, ето вижте, се появява мишка с ръката. И с ОК потвърждавате. Така, в момента го изключвам по същия начин, който го включих. Инсталирал съм приложения за сваляне на филми от Замунда и от Arena.bg, торенти. Google магазина си работи без проблеми. Ето. Поръчал съм го от AliExpress. Тази версия струва около 60 лева. Свързана е с интернет, както знаете. Ето, има и мишка. Включил съм безжична мишка към TV Box. Ето я тук. Тук е включена. Така, ето я мишката, която с десното може да закачите и клавиатура. Два пъти, като кликнете с десния бутон, излизате. Така, да ви покажа в настройките. Само секунда, да приближим малко. Така, настройките. Ето ги. Приложения. Ето ги тук може да видите. Какво е? Има български език, настройки на дисплея, няма кой знае какво. Само секунда да взема мишката. Така, информация. Ето виждате. Устройството бачка с Android 9. Така съм го купил. С тази версия си е за сега. Кликваме два пъти с мишката. И така. Как да гледате телевизия? TV Box идва с инсталирани приложения, които имат TV програми, но те повечето са чужди. В случай аз съм инсталирал Bullsat.com. Ето го. Bullsat.com. Специално Bullsat.com се борави с дистанционно, защото е оптимизиран за TV Box. Ето сега. Вижте. Само да изключа мишката да не се показва. Така. Цъкаме ОК. И ето. HD качество. Вижда се перфектно на 50 инча телевизор. С ОК, като го натиснете, нагоре и надолу сменяте канали. Повечето канали са HD. Аз този
този профил от TV Box, който ползвам, на Bulsat.com, който ползвам, има доста канали. Ето вижте, HD качество, вижда се, перфектно се вижда, нищо общо с кабелната тука. Тези двама полезачи казали, че те не са толкова дълги километри. Как може да приключи сета още в този гейм 15-40? Румънката се намира в серия. Но си се притеснявал, всичко е в миналото. Виждам, че си се обръснал, изглеждаш добре. Не харесвах мустака ти. Тук е доста прилично. Справяш се добре, а? Аз ли? Ами, компанията се разшири след пенсионирането ти. Международно. Предлагаме повече услуги. Машини, оръжия. Има радио, Не знам за теб, онлайн. но аз постоянно имаме клонове в цял свят. Научи популярните канали. Както и да е, показва ги Bulsat.com как бачка. Приложението съм го свалил от Google Play. Така, да включа в момента мишката, понеже по-бързо се борави с нея. Сега ще ви покажа TV Go на Viva.com. Ето го, TV Go. Тук имате опция да връщате една седмица назад. Да отбележа, че TV Go не е оптимизиран за TV Box и се налага да работите с мишка. Което не е проблем. И няма HD качество. Най-високото качество е 960 на 540. Което не е лошо, но не е HD. Ето. След всичко това няма ли да кажеш нещо? Добро е качеството. Ето в момента Това беше грешка. го смени на най-високото, което нагласих. Този пакет, който ползвам, не поддържа всички канали. Ето нова телевизия. Вижда се много добре, въобще не е лошо качеството. Вече мислих, че няма да си дойдеш от Сирия. Трябваше да искаш разни неща, но се връщам след няколко седмици. Предимно ползвам Bulsat.com, понеже той си е оптимизиран за TV Box и се работи с дистанционното. По-удобно е с него. Ето тук каквото съм свалил, мога да ви покажа. Свалил съм Flash Torrent, YouTube Vancet, който няма реклами, MX Player за филми, може да го ползвате като браузър, да си цъкате, ето вижте. Ако закачите и клавиатура, става като компютър, по-точно като таблет на телевизор. Така. Чак да ви покажа нещо. Ето YouTube-а, Vancet, без реклами. Качеството е перфектно. В момента мисля, че е на... Само секунда.
720p. Ето. Телевизорът е Full HD. Може да видите. Може да гледате и онлайн телевизия директно от сайтовете на някои програми, които поддържат онлайн официално от сайта. Просто тези 60 лева си заслужават от всякъде. Тук в България тези TV боксове, този същия, съм го виждал и по 100 лева. Но нормално. Така, в случай, ако нямате опция да гледате Bulls.com или TV Go, за по 2 лева на месец може да си свалите от Google Play The Player. Ето го. Аз го имам. Ще ви струва 2 лева на месец и получавате... В момента аз не съм заплатил 2 лева, защото не го ползвам. За 2 лева на месец получавате, мисля, че бяха 90 канала. Я да видим. Да. 90 канала. Качеството не HD. Ето. Реклама се появява. Ако си платите, няма. Но качеството не е никак лошо. Може да си гледате спокойно доста канали. Може да видите как става точно с The Player. Сваляте The Player, поставяте един линк в него и се появяват каналите. Много е лесно. Ето вижте, имате тук доста платени DMA, Sport, HBO и всичко бачка. Само че в момента е с реклами. Ако не платите, ще ви се появяват и по време, като започнете да гледате, ще се появяват отново реклами. Общо взето това е. TV бокса бачка много бързо. Въобще не е бавен. Няма да ви ядосва. Може да цъкате и някоя игра, евентуално. Но зависи от играта. Не е толкова удобно да се играе с мишка, колкото на тъч. В настройките има опция за всякакви екрани. Вижте, като сложен дисплей. Има опция тук да, ако картината излиза извън телевизора, тук може да си я донагласявате, смалявате, увеличавате. При мен на 98 е точно колкото телевизора. Тук има най-различни опции. HDR опция. Тук са за резолюцията и честотата на опресняване. Понеже телевизорът е Full HD, нагласено е на Full HD 60 Hz опресняване.
Общо взето това е. Ако искате да гледате почти безплатна телевизия, просто ви трябва само интернет, си купувате един TV бокс и си решавате проблема. Това е от мене.